Здравейте! Казвам се Димитър Петров от град София, професионален актьор. Учил съм 2 години в НАКФИС. Също така съм учил и 2 години в театрален колеж Любен Гройс в класът на Елена Баева. Управител съм и създател на партия агенция Мити Пети, която се занимава с организирането на детски тържества, детски рождени дни, детски партита, партита за тинейджери, партита за младежи и партита за малко по-възрастни. Играл съм в драматичен театър Габрово 2 години. Участвал съм в много постановки към театъра. Снимал съм се в музикални клипове, в документални филми, в игрални филми, в сериали и в... То друго май не остана, в което да съм се снимал. Бил съм професионален модел. Работил съм за няколко агенции. Имал съм участие по подиуми, дефилета, снимки, фотосесии. Хобито ми е да се занимавам с автомобили, автомобилизъм, спортни коли, спортувам, бойни изкуства, фитнес и ви желая много усмивки и успехи!